Това е са начало тест за Стефчо. Ето, приятелю, гледай какво се случва. Опа, малко на бикинчета. Нарочно, че избирам кабачета, разбира се, ти, които мога да влезат. Чакай, че с една ръка не съм най-добрия. През телефона. Гледай са, опа, чакай, тук набием камъчето. Гледай, приятелю. Гледай. Тук имам камъчето. Големо, няма да влезе. Така, продължаваме тестовете. И ти ни показваш ли как трябва да бъде. Гледай как трябва да бъде. Как че потуши. Аз като ви казвам, с бачките, че вие нещо сте объркали бачката, вие не ми вервате. Нема как да направим нещо и да го дам на некой, то да не работи. Нема начин. Така. Ето, гледай, чакай, че загубих пак фокус. Тук песаха му ми майката. Давай камъни. Камънчета. Така. Сега. Ето и това. Чакай. Бачка ли? Бачка. Това къде течеше отпред. Ето това шефе. И сега да погледнем инжектора. Чакай да му дадем. Да му дадем. Така. И гледай сега какво става. Вървиме по линията. Линията е 2, 3, 4, около 7 метра е линията. И виж сега, приятелю, къде е кошчето. Чакай да върна да видиш нивото на реката къде е. Его инжектора, там той вече няма как да случи, защото какво е мал дръпнало. Нагоре Вуз Баиро. Според мен това са поне 3 метра. Май да не са 3. 2,50 да са. Отиваме да видим какво се случва горе. Са. Я виж. На около 2,53 метра се случват чудеса. Сега. За да нема това, некой че каже това на бутал камъните преди това, сега се прави на интересен. Ето тук положението. Той бе да теба майка. Закрепи. Чисто. Перкам надолу по линията, без да спираме записа. Нема да спираме записа, всичко е така. Как го виждам. И почваме пак тук да джуркаме. Джуркаме камичета, кой има. Такова джуркаме. Тук, опа, това по-големо колко трябва. Така. Върви всичко.
без прекъсване никакво. Записа, разбира се, по-големи от тия къде трябва, няма как да шмръкне. Да. Видаш и какво се случва, бате. Бате Стивчо. Вече нещо е големо или ги накръсти. Дай, май по-големо това, мирайто. Чечем, снимаме, държиме, става голема цигания. И смучеме тук у река. Всичко върви на поразия. И ще забравям да гледам телевизор. А по-далече малко, то пак се вижда. Така. Чакай малко, само секунда, приятелю. И сега, пак без да прекъсваме цялата тази дандания, отиваме у Кошче. Ето го е. Та няма да джуркам половин час да го напълним. Обаче това е, бате Стивчо. Айде, със здраве!